Драги приятели, драги другари и другарки, знаете ли каква е тази ограда? Знаете ли къде се намираме? На Черковна и Ситняково. Точно срещу румънското посолство. Сега ще ви покажа каква е тази ограда. Ето е оградата, приятели, какво има зад оградата. Това знаете ли какво беше тук? Това беше банята. Ето, разрушена. Ето тук беше фитнеса, банята. Най-вече банята. Тук беше банята. Но по-интересното е, дами и господа, другари и другарки, какво ще стане тук. Вижте какво голямо каре се застроява от френски инвеститори. Френски инвеститори, които тук ще поникне точно на това място, на това кръстовище, драги приятели и другари. Тук ще поникне 35 етажа небостъргач. Главният архитект на София е разрешил строежа на 11 небостъргача в София. Единият ще бъде тук, на мястото на банята, на кръстовището срещу румънското посолство. Да, може да си представите за какво става въпрос и какво ще стане тук. Нали? Всеки може да си представи за какво става въпрос и какво ще се случи тук. Вижте какво голямо каре е заградено. Най-вероятно тази земя тук е продадена от Бойко Борисов. Няма от кой друг да е продадена, защото те всички са продадени от него. Ето. Вижте за какво голямо нещо става въпрос. Участък. Ето тук точно на това натоварено кръстовище. Днеска е неделя. Вижте за какво става въпрос в неделя. Брутално. Айде, поживемо видим. Драги другари и другарки.